Уважаеми господин Председател, уважаеми народни представители, уважаеми господин Министър! Преди няколко дни беше огласена Ваша заповед, няма да я чета номера, за определяне на националните консултанти и републиканските консултанти в системата на здравеопазването за 2018 година. Прави впечатление, че в нея липсват националните консултанти по специалностите дентална алергология и детска образ... и дентална образна диагностика. И във връзка с това, моят въпрос към Вас е, защо за заповедта липсват националните консултанти по посочените две специалности и кога те ще бъдат определени? Благодаря Ви, господин Йорданов. Заповядайте, господин министър, за отговор. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми доцент Йорданов. Наредба 47 от 2010 година регламентира организацията, дейността и условията и реда за финансиране на националните и републиканските консултанти. Националните консултанти осъществяват експертно, съвещателни и организационно-методически функции при провеждането на държавната здравна политика от министъра на здравеопазването, включително по въпроси, свързани с организацията, качеството и оценката на отделните медицински дейности, на медицинската практика и ресурсното осигуряване на системата на здравеопазване. За включване на специалисти в списъка на националните консултанти за съответната календарна година в срок до края на септември на текущата година в Министерството на здравеопазването могат да постъпват предложения от лечебни заведения, висши училища, други организации и отделни лица. В правомощията на министъра да определи националните консултанти по медицински и немедицински специалности, високо специализирани и специфични дейности в рамката на съответната специалност за всяка календарна година. Специалностите дентална алергология и дентална образна диагностика са част от номенклатурата на специалностите, утвърдени с наредба номер 11 от 2015 година за придобиване на специалност в системата на здравеопазването и няма правна пречка да бъдат определени национални консултанти. Както и Вие казахте, доцент Йорданов, в заповед номер 13 от 12 януари 2018 година на министъра на здравеопазването действително липсват национални консултанти по посочените две специалности за 2018 година. Във връзка с дейността по изготвяне на медицинските стандарти и по-специално на стандарта по образна диагностика, със заповед номер РД-01-72 от 8 март 2018 година беше определен национален консултант по специалността дентална образна диагностика. Определянето на национален консултант по специалността дентална клинична алергология ще се направи след обсъждане на постъпилото в МЗ предложение със следващото изменение на допълнение на заповед номер 01-13 от 12 януари 2018 година за националните консултанти за 2018 година. В заключение ще кажа, че освен от национални консултанти, няма правна пречка министърът да изисква становище от лекари, включително хабилитирани лица, притежаващи компетентност и познания по отделни медицински специалности или компетентност по изпълнение на конкретни медицински дейности, каквато е практиката досега. Благодаря. Благодаря, господин министър.